Какво се случва по-надолу, там където очаквам да се ловят кефалите. И поради тази причина още ще увелича дълбочината, за да видя къде ще спре лувката да се потапя, закачайки дъното. В момента на нея няма стръв. Избрал съм основното течение и може би на метър, метър и половина след него да ловя. Това, разбира се, зависи как носи самата плувка, как върви стръвта, но за това по-късно. Ето тук също още е плитко. Плувката стърчи, наклонена е по посока на течението, закачайки се в дъното, започва да се топи. Явно сега се влачим по него. Ако тук, там където сме избрали да ловим, има някоя злобна закачка, много често ще се наложи да се смени мястото, тъй като това би довело до загуба на много куки, такъми и до плашене на рибата, което не е желателно. След като вече сме намерили подходящата дълбочина, слагаме 2-3 червия на куката и правим няколко контролни изтичания с стръв, за да видим как точно върви тъкъмъни и къде точно трябва да го поднасяме. Дали да е в самото течение, дали да е малко по-оттатък или по-отсам. След като минаха първите няколко изтичания, оставяме въдицата на стойката и се заемаме с червите. Именно на тях разчитаме да ни докарат рибите. Приготвил съм една кутия пълна с бял черви.